фалера. 24 юли 2007. Countrymile Financial Corporation предупреждава за трудни времена. 31 юли 2007. Бирштерс ликвидира два свои хедж фонда. 6 август 2007. American Home Mortgage Investment Corporation банкрутира. 9 август 2007. Мейер Мейбери Банк, най-голямата банка на Франция, спира обратно изкупуване по три инвестиционни фонда. Август 2007. Европейската централна банка инжектира в банковата система на еврозоната 335 милиарда евро. 14 септември 2007. Централната банка на Обединеното кралство предоставя ликвидност на нотар Рок, най-големия жилищен кредитор в страната. 1 ноември 2007. Напрежението на финансовите пазари расте, отразявайки се върху ликвидността на междубанковите пазари. 12 декември 2007. Централната банка на Канада, Централната банка на Обединеното кралство, системата на Федералния резерв и Швейцарската национална банка обявяват мерки за преодоляване на засиления натиск на пазарите на краткосрочно финансиране. 17 февруари 2008. Нотен Рок е национализиран. 6 март 2008. Джипи Морган Чейс повърждат 7% от пазарната цена на компанията. Вторият по големина жилищен кредит в САЩ е национализиран. 31 август 2008. Комерцбанк АГ купува Алианс от Дрезден банк за 9,8 милиарда евро. 7 септември 2008. Американското правителство поема контрола на Фани Мей и Фреди Мак, най-големите жилищни кредитори. 15 септември 2008. Леман Брадърс обявява несъстоятелност, което е най-мащабният банкрут в историята. 16 септември 2008. American International Group Incorporation приема 85 милиарда долара заем от Федералния резерв, за да избегне най-лошият финансов колапс в историята и е национализирана. 18 септември 2008. Lloyd's DSBS Group купува HBOS PLC, най-големия жилищен кредитор в Обединеното кралство, за 10,4 милиарда паунда. 21 септември 2008. Goldman Sachs Group и Morgan Stanley се превръщат в търговски банки, регулирани от Федералния резерв, при натиска на свитите кредитни пазари, при което Wall Street се разделя с последните независими инвестиционни банки. 26 септември 2008. Washington Mutual банкрутира. Това е най-големия фалит. 27 септември 2008. Washington Mutual инвестицира и неговите клонове. 28 септември 2008. Fortis, най-голямата белгийска финансова компания, получава помощ, след като инвеститорското доверие се изпарило. 29 септември 2008. Dow Jones Industrial се понижава с 778 пункта. А брат Ford Ed Bigley, най-големият английски кредитор на недвижими собственост, е национализиран. 6 октомври 2008. Трите банки на Исландия са национализирани. Министър-председателя на Исландия Георги казва и изявление пред нацията заявява, че национализацията на банковата система на страната е била единствената възможност страната да изсветли банкрут. 13 октомври 2008. Федералния резерв на САЩ увеличава съществуващите лимити за обмен на облигации. С чужди централни банки, Централната банка на Обединеното кралство, Европейската централна банка и Швейцарската национална банка. 28 октомври 2008. Федералния резерв на банка на резерв на Нова Зеландия установява стоп лимит за 15 трилиона долара. Колапс на Исландия, страна, която е фокусирала икономиката си изключително върху финансовия сектор, води до разпада на коалиционното правителство. Колапсът бележи първата политическа жертва на финансовата криза. До края на февруари правителствата на Белгия и Латвия също ще се сринат поради вътрешни финансови сътресения. Thank you.
Thank you.
по дългосрочно рефинансиране.